Аха, гледате ме. Затова магията ми не става. Напоследък публиката само ми пречи. Защото всички станаха много модерни. Лаптопи, айпади, таблети, айфони. Никой не уважава вече магиосниците. Никой не се бои от тях. А аз съм най-злият от най-злите магиосници. Е, това е. Като не върви, не върви. С тази магия съм стряскал и най-върлите вещици. Но сега не мога да изплаша дори и бебе. Кажете, изплаших ли ви поне малко? А? Кажи, момиченце, страшен ли съм? А вас, госпожа, изплаших ли ви? Какво се смеете? Ще ме ядосате и ще ви превърна в жаби и гущери. Не ме дразнете, защото когато съм ядосан, всичко в гората на приказките се обърква. Да, всичко става с краката нагоре и нищо няма да разберете от нито една приказка. О, там някой продължава да се смее. Сърдете се на себе си тогава. Оставям ви да се оправяте в кашата, за която сами сте си виновни. Здравейте! Как сте? Надявам се, че сте добре. Аз съм Златка, златното момиче. Нали се сещате? Дето съм мила и възпитана и заради добротата ми една горска магиосница ме потопи в жълтата река и аз цялата станах златна. А това съндъче се напълни с жълтици. Но това беше отдавна. Похарчих всичко, моята позлата се изтърка и сега идвам отново тук да потърся вещицата, че пак да ме потопи в жълтата река. Да сте виждали наоколо една грозна бабичка с гърбав нос и на рамото й винаги е кацнал един бухъл. Мале, каква хубавица! Ти да не си феята със сините коси. Веднага си личи, че си дървеното човече, Пинокио. Къде видя сини коси? Моите са златни. Или поне доскоро бяха златни. По-добре да си дървено човече, отколкото блондинка с празна глава. Знаеш ли най-новия вид за блондинки? Пинокио, не се прави неинтересен. Знаем те що за стока си. Продаде си буквара, за да отидеш на цирк. Фу! Какъв тежък ден! Главата ме боли! Летях кацнал на гюле! Хванах се за косата и сам се измъкнах от едно блато. После избих цяла турска армия. Уморен съм. Господин Мюнхаузен, вие сте щастлив човек. Защо така мислите, млади господине? Направо ви завиждам, че като лъжете не ви расте носът. Вие имате нахалството да ме обиждате? Сега ще ви направя на кайма. Ще ви направя на кайма е моя реплика. Моля да не плагиатствате. Не искам кърткотарак, дори да е в чизми. Ако не вярвате, че репликата е моя,
Питайте селените в Гаскония. А дали има макъл, питайте злия магиосник, който го подлъгах да се превърне в мишка и го изядох. Превърнах се в мишка, защото приказката е такава. Ако намеря този, който я е написал, който ми е дал такава жалка роля, аз, великият зъл магиосник, да бъда изяден от някакъв жалък котарак, ще го направя на кайма. Това е моя реплика, не плагиатствайте. Момчета, не се карайте, приказките са си приказки, не можем да ги променим. Ето, например аз, в приказката съм добра, мила, възпитана, а всъщност така ми се иска да съм лоша, да набия вещицата, да изгоня бухала от рамото й и после да я хвърля в черната вода. Ама няма как. Какво ми се щу? Някой иска да ме набие и да ме хвърли в реката. Даже иска да изгони бухалчето ми, дето умря преди 100 години. Кой беше? Никой не е казал нищо такова. Така ти се е сторило. Ох, с моето кавалерство ще заприличам на политик. Пинокио много смещи тега сцената, като лехаш. О, тук е великият зъл магиосник. Покланям се пред ваше злостно величество. Видяхте ли? Това е уважение, а не като вас. Здравей, горска вещица! Как я караш? Как е артритът ти? Ох, не питай. Всичко ме боли. Всяка магия вече ми струва много усилия. Да сте виждали едни джуджета наоколо с червени дрежки и с червени шапчици? Отидоха да копаят въглища преди 3 дни и ги няма никакви. Колко на брой бяха джуджетата? 7. Значи не са те. Вчера видях 4 джуджета да играят карти в клуба на пенсионера. А аз видях 3 джуджета да пият бира в горската бирария. Жалко, че не са 7. Значи не са те. Моите джуджета не пият бира и не играят карти. Горките, къде ли са се изгубили? Абе, доколкото разбирам, доста добре си прекарват времето твоите джуджета. Явно им е дошло до гуша да копаят въглища в планината. Престанете да ги клеветите. Те са толкова добрички. Аз им готвя, а те всичко си изяждат. А сега и всичко се изпиват. Ние сме Хензел и Гретел, ние сме Хензел и Гретел, ние сме Хензел и Гретел, ние сме Хензел и Гретел. Тази баба искаше да ме обои, изяде, но вместо това ние я опекохме във фурната и изядохме къщичката й. Бабо Яго, много си зле. Затвори Хензел в клетка в мазето, ама не му взе телефона и ние през цялото време си чатихме зад гърбати. Какво сте правили? Остави ги тия нахални хлапета! Нямат уважение към белите ни коси. Гретел непрекъснато ми пишеше какви ги вършиш и с нея направихме план как да се спасим от теб по интернет. По интернет? Какво? Малко сме образовани бабички. Кажете, виждали ли сте наоколо една захарна къщичка, че ние с брат ми искаме пак да си похапнем вкусни шоколадови керамидки? Ох, и стълбищата от захар си ги биваше. И перилата от сметана. И прозорците от бисквитки. И после похапнах от килимчето от захарен памук. Замълчете, че ми правите скомини. Извинете, вие ли преди 3 години ме потопихте в една жълта вода и аз цялата станах златна?
ти ли си била? Чудех се, защо ми изглеждаш позната. Ако знаеш какви неприятности имах после с водната фея. Жълтиците била взела назаем. Позлатата, дето те позлати, изобщо не я била изплатила. Изобщо жената е пред фалит. Аз съм водната фея. Цял живот страдам заради доброто си сърце. И вместо да съм богата и могъща, сега едва свързвам двата края. Това съндъче ми е познато. Взех го от една заложна къща и все още изплащам вноските му. Вътре имаше 100 жълтици. Имаше, ако можеше пак да се напълни. Дано имате късмет съндъчето ви отново да се препълни с жълтици. Извинете, че досаждам, а вие случайно правите ли отровни ябълки? От едната страна зелени, а от другата червени. Хайде сега ново 20. Какви ябълки, какви 5 лева. Защото една дама, доста приличаща на вас, се опита да ме отрови с такава ябълка. Още ми горчи в устата. То сега всичко е ГМО. Нищо чудно да си се отровила. Много държелива та Снежанка, бе. С какво ли не опитах да отрепя, все се спасява. Здравейте, казвам се Алиса. Това е най-чудната страна, в която съм била досега. Като поживеете малко тук и ще видите, че страната е ужасна. Право е. Нещата във Франция са съвсем други. О, аз съм била на такива странни места. Също и в огледалния свят. Но тук определено ми харесва. Като паднете в ръцете на лихварите и ще ви мине ентусиазма. Освен това, тук е пълно с плагиати. С какво е пълно? Оф, то бива неграмотност, ама това бабе направил кърти. Само къщичката и горе да остава за нещо. Така ли? Аз няма къде да живея. Може ли да остана във вашата къщичка, бабо? Аз не съм ти баба. Аз съм госпожица, ако искаш да знаеш. Целувам ви ръка, госпожица Яга. Заповядайте в моя дворец. Прекрасна Алиса. Господинът няма дворец. Аз ще ви заведа на сигурно място. Оставете тези ухажори. Те са лъжци с дървени глави. Елате да видим какво дават по телевизията. Аз не гледам телевизия. Ще ставам манекенка и по цял ден се упражнявам как се ходи по подиум. Браво! Добре се справяте. Браво! Само да ви кажа, че на тези конкурси има възрастова граница. До 23 години. Само да поискам. Мога да се превърна дори и в момиченце. Но законът на приказките не ми позволява. Какво да правя, като трябва да съм стара и грозна? Изобщо не сте грозна, госпожица Яга. Вашите думи са доказателство, че любовта е сляпа. Извинявайте, случайно да сте виждали на около 7 джуджета? Честно да си призная, всичките са леко дементирали и не за пръв път се губят по път към дома. Къде е вълка да му разпоря корема? Къде е този разбойник? Ей, по-леко с този нож. Изблажихте сестра ми. Вие какъв сте? Каква е тази кръвожадност? Какво ви е направил горкият вълк? Той я
разбира. Това е ловецът от червената шапчица. Нали, в края на приказката с хирургическа точност отваря корема на лошия вълк и спасява и бабата и червената шапчица. И то така майсторски го прави, че вълкът остава жив. Пълнят корема му с камъни и така нататък. Ловецо, а къде е червената шапчица? Тя, нали е блондинка, отиде на кастинг в една телевизия. Търсили непрофесионални актьори за ново реалити шоу. Така ли? Къде е кастингът? А коя телевизия? Айде! Та ще прави кариера в реалити шоу. Владке, лей си в приказката, че с тази стърка на позлата никъде няма да те взема. Но виждайте дамата, че ще ви направя накай? Ще ви се сека на две. Бароне, не се горещеете толкова. Безмислено е. Аз също страдам, защитавайки слабите, ама няма благодарност от никъде. Сега изплащам няколко заеми и ипотеки. Дори Златната река ипотекирах. Защо сте ипотекирали? Къде ще се потапям сега? Откъде ще идва позлатата ми? Млада госпожице, не мога да ви помогна. Аз съм една водна фея пред фалит. Аз съм омъжена за много богат принц. Той може да ви помогне. Само, че и той изчезна. Няма го. Случайно да сте виждали наоколо един принц? Не е много красив, но е много богат. Май и вашия свят е доста объркан. Направо ми се ще да се върна обратно в огледалния. Това жените изобщо не знаете какво искате. То така, то иначе. Нали преди малко много ти харесваше нашия свят? Нещо не е вред. Вълка ми го няма, червената шапчица хукна на кастинг, бабата се запиля на село да създава клуб на БСП, а водната фея фалирала. Вече няма ред и дисциплина никъде. И публиката не ме уважава. Нямат страх от нищо. Народът масово подясва. Човек една собствена реплика не може да запази. Няма захарни къщички за ядене. Изчезнаха джуджетата, но още по-лошо е, че изчезна и богатият принц. Трябва да вземем мерки. Приказките трябва да се оправят. Взимам нещата в свои ръце. Така е. Писна ми от тази немотия. Долу лихварите и заложените къщи. Я се стройте всички в две колони. Сега ще видят те комбо ядели. Всеизвестно е, че конете не ядат боб. Моят предпочита наденички. Ох, а като се сетя феята с сините коси, какви наденички ми печеше. И спагети с сос карбонара. А керамитките на захарната къщичка бяха от чист шоколад, залепени с сметана в сладолет. И бухалчето ми беше толкова миличко. Милите джудженца всичко си изяждаха. Тия всички ли са луди? Или аз нищо не разбирам? Стига глезоти. Ловеца, води ни напред да оправим нещата, че след 2 дни лихварите ще ме изгонят от реката ми. След мен ще прекусим гората на души на ши и ще разберем кое развали приказките ни. Дай тон за песен. Ходом, марш! Казах ли ви, че забъркахте голяма каша? Подигравайте ми се! Хайде, смейте ми се! Докато не започнете да уважавате магиите ми, няма да има ред в нито една приказка. Стой! Парола! Ракия, кой е там? Същия! Парола приета! Идвай! Кой измисля тези глупави пароли? Как кой? Ловецът! Нали е бил военен и само бутуши и пушки са му в глава? И ракии и салати. Какви салати? Къде има салата?
Нищо, говорим си тук. Нали сме дежурни на първи пост? Браво, браво! Чудесно носите службата. Ако продължавате така, тук виж, получите по една нашивка на пагона. Какво да получим? Вецо, дамите не разбират от вашите военни термини. Говорете по-разбираемо. Пароли и нашивки, те не знаят какво означава. Ще се научат. Военното дело трябва да се знае от всички. За тях би било много по-полезно да се запознаят с моите хитрини и да ги използват в живота. Според мен на дамите трябва да се преподава етикеция, поклони, как да се държат в обществото, а не военни термини и хитрини. Брат ми го няма! Претърсих цялата гора! Проверили край ръката до големия вир. Да. Знам където Златка чака и се надява да дойде златната река. Гретел, брат ти, така да се каже, ухажва Златка. И едновременно с това демнат врага от брега. Ах, защо не ми се обади? Аз се притесних да не го изява вещицата. Хайде, стига сте ме клеветили. От години не съм хапвала човешко месце. Карам само на боровинки и глугинки. Още малко и ще ме изберат за почетен член на Дружеството на вегетарианците. Мадам, от моите запаси ви нося консерва русенско варено. Не е като едно време, но ще залъжете глада си. Кавалер, както винаги. Благодаря. Какво е това русенско варено? Във Франция няма такова ядене. Моите джуджета не обичат консерви. Винаги им готвех вкусни храни от пресни продукти. Моля ви, ако видите принца, веднага ми кажете, защото продуктите свършиха и вече в магазина не ми дават на версия. Ето ви череши от моето дърво. Преди 5 години стрелях по един елен с костилки от череши, че бяха свършили патроните. И сега го срещнах. На главата му израсна цяло черешово дърво. Много са вкусни. Мюнхаузен, бъдете кавалери, почерпете всички. И престанете да досаждате на дамата. Не виждате ли, че не е за вас? Алиса, кога ще ме научите да ходя по подиума като манекен? Ще се опитам, въпреки че много трудно ще ти се получи походката. Пинокио, подиумът не е за дървени кукли. Вдигам аз пушката и нали съм изключителен стрелец, учих Елената право в главата. Костилките от череши му се вдиха под кожата и сега се разхожда като подвижен плод зеленчук. Идват. Най-сетне се сетиха за нас. Скапахме се от дежурство покрай тая река. Няма ли кой да ми смени? И тече само най-обикновена вода. Няма нито златна, нито черна. Тази демокрация направо ни съсипа. А колко хубаво беше едно време. От небето падаха печени гъски. Нямахме никакви дългове. Хрупахме захарни къщички на поразия. Магиосниците бяха на почет. От устата ми го взехте, четете ми мислите. И говорещият штурец беше жив. А във Франция мишките бяха толкова крехки. Принцовете се тълпяха пред къщичката на джуджетата. Командвах цяла армия, а сега аман от цивилни запасняци. Цивилни сме, ама ако ще срещу нас, да тичате и пак не може да ни стигнете. В какъв смисъл? Вей такъв. Ако още веднъж увидите някой от нас, мъжете на честа, ще ви пронижа с шпагата си. Не е време за разправи. Докладвайте кой и какво видя по време на разузнаването. Край реката всичко е спокойно. Не се забелязва нищо особено. Аз също не срещнах непознати в гората. Какво става? Няма ли да разберем кой обърква приказките ни? Да бе, кажете някой научи ли нещо? Кой смее да обърква тези стари,
Тези чудни, тези прекрасни, тези поучителни приказки. Извинете, че ви противореча, ама някои приказки изобщо не са поучителни. Как така? Ами, кажете ми какво, например, поучително има в лъжите на барон Мюнхаузен. Ей, дървенят! Ще ти пусна до вечера няколко дървояда в леглото. И освен това е невъзпитана. Хензел и Гретел също не е поучителна. Какви са тези родители, които завеждат децата си в гората да ги изядат дивите зверове? При това на 3 пъти. А децата са едни хулигани. Моля, искаш ли да бързо да ти пресъхне ръката? И като дължиш пари на всички, накрая да изядеш един бой. Сега разбирам, защо майка ви и баща ви са искали да се отърват от вас. Хулигани! Планът ми върви чудесно. Скоро всички ще започнат да се карат. Единствено в моята приказка има поука. Който е добър, получава злато в ръцете и в косите. Да бе, за това сега си натоварви рече, щото си много добра. А сестра ти, дето я пуснах в черната река, после се омъжи за пешо двойкаджията, а сега живее на Бахамските острови. Мен ме харесваше Гошо отличникът, но той като беше безработен, не можа да събере пари за годежен пръстен и така нещата не се получиха. Така е, защото търсите само изгода в брака. Ние като бяхме млади, времената бяха романтични, мъжете бяха галантни и ни правиха серенади под прозорците. О, аз във Франция колко серенади съм правил през топлите летни нощи. Абе какви серенади, когато кавалера няма 5 пари в джоба си. Извинявайте, че пак питам, но случайно вие ли сте се опитвали да ме срещате с един отровен гребен и така го забихте в главата ми, че още ми е изтръпнала? Наистина я изтръпнала главата, щом не може да ме познае. Откъде на къде ще те срещвам? Да не съм фризьорка. А изпрете да ме клеветите, че ще ви дам под съд. Не се отплесвайте. Говорихме за поуките в приказките. Съвсем ясно е, че поука има единствено в приказката за червената шапчица. И каква е тя, че нещо не си я спомням? Поуката е, че каквото и да преживее човек, накрая идва един умен, силен, смел и красив мъж, който носи добрият край. За първи път чувам, че в тази приказка има такъв мъж. Как така? Не го ли виждате сред нас? Не, тук ли е? Аз съм! И аз имах до себе си един такъв смел, умен и красив мъж. Казваше се Кощей Безсмъртни, но често повтаряше, че му съкръщавам живота и накрая ме напусна. Той не ви е заслужавал, госпожице, но все някога и вие ще намерите достоен другар в живота. Само тази надежда ме крепи, откакто навърших 800 години. О, в никакъв случай не бих ви дал повече от 750. Този магиосник е доста галантен. Ако има и пари, би могъл да замести моя принц. Единствено в моята приказка има поука. Да ти имам приказката. Най-ме кефи, когато се превръща в магари и го продават в един цирк и после го изрежда кута. Не е така. Накрая става съвсем друго. Превръщам се в... Оле-ле, нямаме го съндъчето. Откраднаха ми съндъчето. Голяма работа. Нали беше празно? Празно, ма ми е спомен от приказката. Никой да не излиза от гората. Сега ще ви претърся един по един. Всички сте заподозрени до доказване на противното. Не съм очаквала, че в тази интелигентна компания може да се краде. Да бе, интелигентна. На мен ми откраднаха чизмите и сега се задоволявам с най-обикновени бутуши. А на мен ми изчезна златната коронка. На мен колко не
неща ми изчезнаха, откакто съм тук. Червило, гланд за устни, молив за вещи, ама си трая. Разбрах, че във вашата страна няма смисъл да се оплакваш, защото нито полицията, нито съдебната система работят както трябва. Затова от Брюксел непрекъснато ни критикуват. Но, ако на следващите избори гласувате за мен, ще направя заплатите по 5000 лева, пенсиите по 1000, а съдиите и политиците ще ги навърна в миша дупка. Ей, момко, пиеш ли си редовно хапчетата? Какви хапчета? Госпожицата има предвид успокоителните хапчета. Сигурно е приял с шоколадови керамитки. Ефектът е като при слънчаса от български политик. Хайде всички да претърсим гората и да намерим съндъчето на Златка. След 1 час среща тук. И дано разберем кой обърква приказките ни. Съндъче на Златка. Освен това, никак не съм доволен, че ме сложиха в фатулна двойка с теб. О, повярвай, на мен също не си ми никак симпатичен. Лъжец. И ти излага, че пето много пъти, а аз поне лъжа красиво. Така си мислиш. А аз накрая се извиних на татко и той ми прости. Господине, вие имате ли дворец? Разбира се, най-големият в гората, целият от злато. Така ли? Кога ще мога да го разгледам? Това момиченце започва много да ме дразни. Ти първо откри къде са твоите пияници джуджетата ти. А между другото, защо те остави твоя принц? Първо, джуджетата ми не пият. Второ, принцът не ме остави, а просто се изгуби. Да, бе. Дами, не се разправяйте. Принцове много, кавалери малко. Толкова сте прав, велик магиос Николас. Златке, ето ти едно скромно букетче от горски цветя. Знак на моите чувства. Много си мил, Хензел. Благодаря, но съм толкова нещастна с моята изтъркана позлата, а вече нямам и пари, че и съндъчето ми изчезна. Златке, парите и блясъка на златото не са най-важното нещо в света. Има и много по-прекрасни неща. Какво, например? Диамантите ли? Ела на полянката да видиш небето, слънцето. Ух, какви дръвни. След малко ще стигнем до моята река.
Беше буйна, дълбока и пенлива. А сега едва тече ленива и безводна. Ах, Воднофил, това е много лошо. Трябва да направим нещо за реката ти и да я спасим. Не се ядосвай, реката ти пак ще стане буйна, като започнат да стопят ледовете. Но моята любима захарна къщичка ма изчезна завинаги. Не мога да я открия. Как ще изчезне? Някъде в гората е. Търси я до край, преследвай мечтата си и тя ще се сбъдне. Знаете ли, и аз имам една мечта някой ден да се върна в моята приказка и да продължавам да помагам на маркиз Дю Карабах. И знам, че някой ден ще стане. Така е. Отчаяш ли се, всичко пропада. Ще намеря захарната къщичка и отново с брат ми ще хупаме керамиди, прозорци и врати. Хайде, води да видим твоята река. Бързо! Тичайте след мен! Алиса падна в един много дълбок вълчи капан. Мисля, че си е счупила крака. Бързо! Ето тук е. Внимавайте да не падне и някой друг. Как се случи тази беля? Дупката беше покрита с листа и съчки и не я видяхме. Аз успях да се задържа някак, но Алиса пропадна долу. Алиса! Чуваш ли ме? Алиса! Там ли си? Много е тъмно. Нищо не се вижда. Трябва да светнем с нещо. Аз имах фенерче, но го изгубих в това блато. Мисля, че я виждам. Лежи по очи. Горкото момиче, струва ми се, че не диша. Направете нещо. Трябва да я спасим. Трябва да намерим въже и някой да се спусне в ямата. Вземете моя шал. Той е здрав. Ето ви и моето кланче. Завържете го за шала. Този вуал също ще свърши работа. Направете нещо като въже. Алиса! Добре ли си? Завързах ги едно за друго. Дръжте въжето. Спускам се долу. Ти си много тежък. Трябва някой по-лек. Аз съм лек и ловък. Нека сляза долу. Трябва някой по-силен от теб. Помощ! Измъкнете ме от тук! Горката Алиса явно много я боли. Сега, потърпи още малко. Аз ще сляза. Аз съм от дърво и съм много лек. Освен това съм и силен. Той е прав. Най-добре е него да спуснем долу. Помощ! Къде сте? След секунда сме при теб. Успокой се. Завържи я през кръста. Ние всички ще я хванем и ще я издърпаме. Ама много дълбок този капан бе. Сигурно има 5 метра. Даже се досещам. Кой го е изкопал, за да хваща вълци в него? Сега не е времето за заяждане. Откъде да знам, че така ще се случи? Слезе! Успя! Давай, Пинокио! Браво на тази кукла, като Спайдърмене! Хайде, завържи я здраво! Давайте, приятели!
моя крак. Някой има ли вода? Алиса, къде те боли? Тук, тук или тук? Ау! Да направим носилка. Ще насека вода. Съберете мъх и листа. Да ги постелим на носилката. Аз знам къде е най-мекия мъх в гората. Идвам с теб да съберем от него. Хайде да не губим време. Ей! Абе, кой ще ме измъкне от тук? Леле! Забравяхме горкия Пинокио в дупката! Всички на работа. Носилка, мъх, Златки, остани при Алиса. Чакайте! Никой никъде няма да ходи. Как така? Ли трябва да й помогнем? Аз ще й помогна сам. Толкова години върших злини и плашех хората. Дойде време да направя и нещо добро. Отдръпнете се! Какво ще правите с мен, магиосника? Ще излекувам крака ти. Ако е щупен? За добрият професионалист едно щупване е фасулска работа. Затвори очи, Алиса. Какво става? Алиса, добре ли си? Готово. Алиса, ставай. Как? Още ме боли. Страх ме. Не мога да повярвам. Нищо ми няма. Това е чудо! Лошия магиотик извърши добро дело. Наистина не е за вярване. Моят учител, злив магиосник, току-що направи най-великата си магия. Не магия, а вълшебство. Браво, ваше злостно, т.е. браво, ваше вълшебно величество. Благодаря, добър вълшебнико. Карате ме да се изчервявам и да се чувствам странно. За пръв път усещам, че да направиш добро е по-приятно, отколкото да вършиш зло. Знаех си, че във вашия свят има добри хора. Разбира се, че има. Бедни сме, но имаме добри сърца. Знаете ли, мен отдавна ме харесва един беден момък с добро сърце. Но аз не му обръщах внимание. Но вече реших, ще престана да търся принца и ще отида при доброто момче. Направи го, няма да се жиляваш. Добротата е по-важна от богатството. Златке, долу в ямата намерих този прекрасен диамант. Подарявам ти го. Позлати се, що ме е толкова важно за теб. Наистина ли? Трогваш ме, толкова си добър. Да, и затова в края на моята приказка аз се превръщам в истински човек. Водна фео, ела. С този диамант ще откупим от лихварите реката ти и тя отново ще стане най-красивата в нашата гора. Наистина ли? Искаш да разделиш богатството си с мен? Ако откупим реката, няма да имаш пари за позлата. Но ще имаме истинска приятелка, нали? Хармония. Златке, знаеш, че те харесвам такава каквато си. Нямаш нужда от позлата, за да плениш сърцето ми. Братко, май ще ти е нужен годежен пръстен. А от мен за гощавката ще има всякакви захарни вкусоти. Ох, разнежихте ме. Ако ще правим годеж, идвайте в моята къщичка. Ще ви разреша да ядете от каквото си искате до насита. Айде, чакай.
И какво сега? Всички станаха добри, така ли? Така излиза. Това означава ли, че трябва да спра с моите прекрасни измислици? Да спра да послъгвам, когато искам да ви забавлявам? Аз? Да престана да преследвам вълка с единственото желание да разпоря корема му с острия си нож? Няма да стане. Ще продължавам да си фантазирам. Ще копая вълчи капани, дори с риск сам да попадна в някой от тях. Видяхте ли, че все пак не съм си изгубил всичките магически сили? Как излекувах горкото момиче? Доказах ли ви, че съм велик магиосник? Всички приказки се оправиха, всички герои станаха добри и благородни. Благодарение на мен. А сега да ви кажа нещо. Извърших добро дело и ще стана велик, добър вълшебник. Да, доброто в мен победи, но от време на време, когато ми стане скучно, когато се ядосам, ще си правя по някоя магия. От уния моите, от тези, дето плашат и стряскат. Да не ви е скучно и на вас.